Днеска ще правим точки, много точки, много точки. Геометричен патърн, няколко различни вида, мандала в центъра и това всичкото е за кавъра, от което трябва да направим цял бекпис. Горе Ани, Аля и Миша сега почват едни клиенти, които са от Канада, ще правят едни прозорци. Основната идея е, нали, да е прозореца на граф Дракула, те така го наричат. Мъжа щял да си прави Гарланд, доколкото разбрах. И да, ще се забавляваме, тук ще отговаряме всички въпроси на оператора. И така, в общи линии, кефим се, слънцето си пече, много е готинко. Кой му повече? Барче, кафенце, слънчице, татушчета, алимандес. $12,5 РЛ, 12,7 РЛ. Това са консумативи за студиото, игли, чашки, някакви неща и някакви подаръци. Това е картач игли, WJHX-а. Пълнат супер много мастил, супер стабилни са, няма клатене на връзката между иглата и пластмасовата част, маршона е много хубав. И аз по принцип още като се появих супер много им се кеф, това са някакви трета генерация, които сега ще ги пробваме. Защото не сме още, но ти трябва да са доста яки. Моля да ни говори през мене, в момента обяснявам какво се случва. Чак само да кажа. Той пич има яки неща и вкарва разнообразие, обаче е хубаво да заради някакви неща за бобини, защото няма нищо за бобини, няма ластиче, няма игличка, няма накрайник, няма ръкохватка, няма нищо за бобини. А трябва да има. Не се понасям днеска. Само днеска да беше. Разбрали драмата за сватбата? Да, в общи линии драмата за сватбата приключи с това, че тя каза как ще е сватбата, аз нямам право да кажа как ще е. Тук що ми каза кой ще ми е кум и така. Не съм му казала. Той каза, мисля да изберете ти. В момента даде такава аргументация по пътя, защо той трябва да ти е кум. И сега изведнъж тя ми каза. Не. Какво не? Ами виж сега, ти ми даде избор от един човек, който ще си окей да е там. Ами и да не говоря с него. Аз се опитах да се аргументирам пред себе си и смятам, че се получи. Магията на кафето. На истинското кафе. Супер е! Кафето и табел. И той ми някакви каза, споко, аз само се шегувам. Ще получиш слабото, което искаш, аз съм съгласен. Просто е така те тормоза. И го каза и сега ако следваш ще го питаш как не съм казал такова нещо. Долни инсинуации. Това са провокации в момента. За пред камерата няма нищо общо, реалността има нещо общо. Знаеш какъв цвет имаш на глава? Не. No fucking idea. Вчера се разбрахме с Ати, просто защото спряхме да се чудим какъв цвят да е. И казах, просто къвто го направиш, няма гледам, после ще разбера. Мисля, че става много яко, брутално. God damn! Да е много як цвят. Да. Окей, girlfriend. Си, че не си креативен и вкусняваш. Да, добре. И там не е готино. Добре, сега не ме баба, кажи сериозно. Можем там. Просто не сме креативни и затова го правим по този начин. Спокойно, не ми е първи път да правя такива грешни решения. Свикнал съм.
принцип smart people просто го правят като хората. И не им се налага да ползват 3 пирона за нещо, което изисква 2. Ама така е по-панкария. Ти си толкова студена. Супер, вънка студена, пипни. Айде пипни. Моля, главичката ти е студена. Къде постава? Защото си от телефончето да си пише. Тогава... Сети навънка. Какво маги? Идвам тук да му бойдисата. Чух, че правите такива неща. Тато Ели, това момиче просто уникални неща прави. Това всичко го прави на ръка. Брутално е. Просто едно, че и дизайните и татусите са направо естетика с факт. И всички килими и всякакви други артхави, които прави, просто са брутални. Ели, thumbs up, страхотна си. Много ти благодарим за подаръците, както и за този, за другия. Пискюл е невероятен. Свещичко. Ще видим на къде ще отидем. После мисля да направя тази ръка отстрани. Аз си правя дизайна за утре, не за неделя. Съм много excited. Едно цветенце. Правим един стич. Много готин. Да го кажем ли къде ще да бъде? Така, Криши идва и вика, че иска да си направи, нали, един адекватен татус, такъв супер нормален за неговия син Джак. И, нали, ще правим стич, той е супер много се кефи на стич, пижами на стич, всичко е на стич. И тръгваме да го слагаме и някакво в този момент, нали, вече тъмън съм го обръснал, слагам мажа стенсила. И в следващия момент той вика, този татус трябва да го освежим. И аз се заглеждам и си мисля точно къде ще сложим стич. И за малко щяхме да сложим стич точно до Бъгс Бъни, как е смъкнал на Лола Бъни гащите, метнал я на едно коляно и изшиба. И викам, точно там ли ще го направим за малкия? Много е некомфортен разговор, ще го това беше за мъничко. Аз бях забрал за него напълно. Ръкавици заради клипа ги сложи само. Кажи до сега как Да, до сега беше с единия крак, тъмън, защото просто не съм си рязал ногтите на него. Аз сега се облех, цяло сега бях без гащи. Това не е цветно, нали? А? Това не е цветно, нали? Не. Мерси. Черно-бел. Що там? Искаш ли да седнеш там да си решаваш кръстосовичката и си Аз нямам решаваш кръстовичка. Ма ще гледам. Виж примерно райчето какво прави, защото сега в момента не виждам тук какво ще правиш. Госпожица Ето виж, не ме питай. Ани, виждате ли, супер мине. От първия ден ми говори само гадни работи. И не иска да си признае. Не, ти си признаваш, че си супер мин. Никога не съм рядала такова нещо. Сутринта с Николета го говорихме това и Николета вика, да, ти си малко мин. И Анито вика, да. Кога го каза това Николета точно? Безхарактерна, бе. Супер безхарактерна. Не е вярно. Не е вярно. Даже ми беше казала нещо, ма даже забравих това е. Че своенравна. Това безхарактерно ли е? Абсолютно. Не е вярно. Днес ще дозапълваме пространството на гърба на Калстав. Той има 2 тибетски тигъра и един надпис по средата, пак тибетски. И сега ще слагаме такива орнаменти отстрани покрай тя, горе към плешките и лека по лека ще го пълним. Как не се научиха тия производители? Ето как седи иглата. Идеята е, като се отвори, да можем да хванем тази част, която не влиза вътре в машинката. Почти всичките ги правят наобратно. Не, че е нещо, кой знае какво, но просто дразни, защото
Не искам да си фащам иглата там, къде че я вкарам в машинката като цяло. Да. Чисти! Трябва да видя какви кашпички ще ни трябват за растенията. Штани днеска е отишъл в Джъмбо. Нали ги оправихме тия? Да, в момента ме снимат. В смисъл... Мисля, че казвам. Вършим отборна работа в момента. Не знам, трябва малко. Не, в смисъл вайбът ти беше... Ай кай ми вече, защото няма си да така вечно. Не е вярно, аз просто седях нормално. Жени. Няма. Върши такова работа, ама жени. Keiner gibt mir Gramm von dich zum Kassierer. Ще правим cover-up на cover-up. Ще направим всичко възможно да стегнем положението. Смятам, че ще се получи добре. Ще видим всъщност крайния резултат какъв ще е. Съветвал съм се с Гонзо, съветвал съм се с Наско. Всички питах. Смятаме, че това е най-добрият вариант да подходим към задачата за днеска. И така и сега почваме да се забавляваме. Ще го направиш ли? Имам оръжие. Ще го направиш ли реално? Не ме трябва да използвам ключ. Ама искам да знам, ще го направиш ли? Да. Наистина? Михайла, сега отиват. Тя много се връзва човек. Сега отиват. И аз съм такава... Аз съм дразнител, провокатор цял живот. Тя за това страна ми ме мрази. И само натискаш. Като те дразниш, още повече натискаш. Виж, Живко. Изгражда ми нервната система. Ревни. Е така, знаеш кога ти ядосва и му кажеш само ревни и той вече. Макс. Пахам си, чао. Знаеш ли като тръгне тя нещо да се джавка с мене и каже добре и направо превърта игрите, не мога да седи върху себе си, направо е откача. Това да й кажеш добре. Той просто има 5 думи в реченика и само ги върти такъв като щупен на грамофонна плоча. Добре. Има ли татуировчици тук? Татуировчици има ли? Така, днеска аз съм жертвата. Жертва на удоволствието е днес. Абсолютно. Днес ще правим нещо много traditional, 13-ка в общи линии, заради няколко причини. Основната е просто историята на 13-ките в тато културата. И то основната е, това си е тръгнало още от едно време, мисля, че някъде 50-те, 60-те години в САЩ. Като 13-ката, нали всички я свързваме с лошия късмет, с гадното, с петък 13, нали, деня, в който едва ли не трябва да излизаш от къщи, защото нещо лошо ще ти се случи. Като естествено, нали, хората, които се татуират и татуистите и хората с това мислене като цяло, те са бунтари. И щом нещо трябва да е на лошо, те вкарват значението, че ако имаш 13-ка на себе си татуирана, всъщност лошия късмет ще подмина, защото среща 13-ката на тебе просто подмина, защото ти вече си белязан с лош късмет. И реално всъщност 13-ката взаимно изключва самия лош късмет. И всъщност е на късмет, а не unlucky. И в същото време и носи супер нова история и традиция в себе си. И затова сега ще направим една малка 13-ка и тук, да може да се съвижда хубаво. Така. Другото, което предстои е Тео, защото аз още не съм татуиран от него. Тео ще ми направи на мен една 13-ка
Така. Малко по-нататъка. Тя ще е много олдскул. Тя ще е просто Underground. мръсен underground. Underground търнайска. Аз много се кефя. Цяло много се кефя на тази културата е много обичам всякакви такива стрит, урбан работи. И даже като снимам, нали, се стремя горе-долу такава култура, нали, да се популяризира по някакъв начин, защото хората малко или много с някакви предразсъдъци спрямо хора като нас. Нека да видят, че ние сме хора. Колко струваме. Има накрая на кой да мери. Да. Кой ще тегли, друг ще е това да ще тегли. Пък и изкуство, няма нищо по-хубаво от изкуството. Особено в този корпоративен свят, дето живеем в момента, изкуството остава много на заден план. Трябва да се популяризира по всякакъв начин. В България сме едни от най-добрите хора на изкуството. Трябва да се знае това нещо, трябва да се набляга на тези неща. Навсякъде като отидеш в чужбина е масово, нали, по Европа повечето от тато студия, където са едни от най-добрите, работят българи вътре. Факт. Което се говори много. И примерно, мен малки много ми се радва на татуировките. Постоянно нещо гледа, намира си, почва човечето, тати, зомбито това, зомбито това и по никакъв начин не му изглежда някакво страшно или неприятно. В смисъл, ето още дете, нали, ама радват се децата, забелязал съм, че специално дори с някакви негови връстници там от яслата, като ме видят и такива интересно им е на децата. По никакъв начин не ги отблъсква това нещо. Ами, понеже, нали, пак си в нашия свят на татуировките, но се занимаваш с фотография и видеография. Ние всичките имаме татуисти, от които се вдъхновяваме, които следваме, които малко или много искаме да наподобяваме и като лайфстайл, и като стил на работа, и като мислене. Кои са твоите хора, които те инспирират, които те кефят, които те въвеждат още повече в това изкуство, което правиш? Те са много като цяло, но има двама, които са ми най-топа. Това са хората, дето най-много ме инспирират. Един е Стиван Орел, другия е Майк Милър. Това са пичовете от Лос Анджелес, които са снимали абсолютно всички в хип-хоп ерата, 90-те години, от началото до, може би, до началото на 2000-та година. Пичовете са снимали брутално много знаменитости, имат едни от най-яките албум кавъри и всичките им снимки, нали, видеа са супер семпли, в смисъл за времето си. Много ме кефят, гледал съм им достатъчно от работата, продължавам да им търся, нали, някакви неща, да разказват за истории, защото имат наистина много интересни истории. И намирам по някакъв начин, нали, моята работа като един вид тяхната работа все едно. Еднакви виждания имаме за нещата. Те пичове за мен са върха на хранителната верига в индустрията за снимане. И пак там ключовото нещо при тях е, нали, специално и двамата са били много, като се има на предвид, че те са били в такава култура, нали, за времето, когато черните са били, нали, имало едно голямо разделение там. И те са ги приели като свои там. Нямало е такива, имало ли са им пълно доверие, защото са били част от културата. Ден днешен имат в момента снимките им, които са албуми на користите на Тупак, на West Side Connection, на Dr. Dre, на NWA, на всичките. И в момента са едни от най-разпознаваемите албум кавъри. В общи линии, независимо кой с какво се занимава, културата е някакси движещото зад изкуството, нали, сцената, социалната сцена, в която искаш да си част. Това, което ти е ежедневието, било то музика, било то изкуството в някаква друга форма, същото е и при нас, нали? То е основното, което нас движи. Да, абсолютно. Те са взаимосвързани двете неща. Да, някакси това пък е като че връзката между двете помага и на двете да се развиват, защото без хората, които правят едната форма на изкуство, другите няма това, което да снимат, а пък без хората, които да го показват ние какво правим, ние нямаме реално излет навънка, някой да види всъщност тази какво правим ние. Двете неща са много взаимосвързани. Затова хора, трябва да си намерите такива хора, които да са покрай вас, които поне нашата връзка е така, до сега никога не сме му казвали на Тео какво да прави или какво искаме да направи, по-скоро е обратното. Той ни казва горе-долу какво и как го вижда, ние просто го правим и нещата по-скоро подлежат на обсъждане на идеи, на хвърляне на някакви виждания в пространството
И както той ни има на нас пълно доверие да си дава кожата, ние да го щавим и да го маркираме за цял живот, така и ние му имаме пълно доверие, че няма нужда изобщо да коментираме какво и как ще се снима. Той е нашия човек и... Всичко се върви много плавно, защото самия процес е такъв супер лесен, защото той е едно, както той го каза, много лесно се разбираме. Той даже не го приеме като някакъв вид работа, нали, защото той ти създава удоволствие, пък това по-важно, това няма. И се получават нещата. Те тогава се получават нещата. Ама тя културата е така свързана, в смисъл всичките хора са подкрепени къде сме. Това нещо и то така трябва да стане. Всичко е мега много се комерциализира спрямо социални мрежи, спрямо всеки се съобразява с това, което е актуално. А пък хората забравиха да си покажат това, което искат и това, което могат, реално. Да се оценяват на такава степен на база качество, а не на база това ще го направим, защото в момента това е актуално и това се прави. Да, ние реално правим нещо, защото искаме да го направим, без да не интересува дали хората смятат, че това е нещо, което е актуално. Някакси, както са правили и хората, за които говорим в момента, както и за туристите, които ние в момента смятаме за върха на културата, нали, тия, които са поставили основите, по-скоро вместо да се влияем от това, какво се случва, ние се опитваме да наложим себе си и с това изграждаме някакви трендове и движения. И налагаме силна дума, но да, ние създаваме тази култура, тия неща, тия традиции, те не са се появили от нуждата за тях, те са се появили просто защото някой е имал виждане. Така че съвет към всички, които се чудат, нали, на къде да си проправят път, не се оглеждайте толкова много за това какво трябва да правите, правете си това, което сте вие. Хората, които го споделят това нещо, това мислене, те ще си дойдат сами. И сетвайте вие трендовете, не дейте да се влияете толкова от тях. Естествено, това не означава, че не може да черпите вдъхновение от всеки един. Че не трябва да се интересувате от това, какво се случва в културата като цяло или в това, което искате да правите, дори и да не е изцяло културно насочено. В крайна сметка, в момента почна на последните, може би 10 години, всичко стана, че виж то какво прави, аз ще правя същото. Което няма лошо, ако това наистина е нещо, което вдъхновява, но правете го през вас и нека да е пречупено през вашето виждане и мислене. Не се притесняйте, че ще има отзиви, които ще са негативни, хейтери винаги ще има хора, които се чудят какво да измислят, защото те не са направили нищо с живота си. Така че всичко трябва да е пънк и рок-н-рол, трябва да си правите каквото ви доставя удоволствие. В крайна сметка един живот е, ако не му се накефим, за какво го правим изобщо. Друго нещо, което мисля, че е важно за това, което правим, абсолютно никога не знаем какво ще снимаме, защо ще го снимаме, какво ще се случва. Всичко събираме се сутринта, пием кафенце, днес какво ще трябва да се прави, окей. И после става пълен хаос и всъщност всичко, което виждате вие накрая снимано, е съвсем буквално и реално това, което се случва. Нямаме никакъв план, нито кога, какво ще снимаме, нито нищо. Просто имаме човек, който е тук винаги. И може би точно той затова се кефи на Естебан толкова, защото Пича просто е бил навсякъде. Той не е ходил зорлем да ги снима тия хора. Той просто е бил там, тия неща са се случвали и той е бил човека, който ги е отразил. Това някакси важното е това изкуство винаги да върви с тебе, ти да си част от това нещо. И просто да оставиш нещата естествено да се случват, защото никога не можеш да направиш толкова добър контент, който да е с сценарий, с подготовки, с неща. Това не е филм, който иска да изрази творческото мнение на някой, виждането му за нещо, а това е реалността. И реалността винаги ще е най-истинското, най-качественото, а камерата, при нея то не е да седнеш на платното и да направиш нещата да изглеждат както ти искаш. Камерата показва това, което е. Ако то не е истинско, камерата няма да го покаже истинско.